Здраво, драги гледачи! Днес ще снимаме на това се прикина нещо би се да се лихаше глупости сега какви да стоя с тази тавяс. Ова грозие, десното стоя да си бабанара, оба се целеси, що ги сака се папа пале. Ова е парашка, дед ми беше жив, а сега ми е жал. Пускаме песни за ангела. Мама, излезе. Какво е кецарта? Ти биде най-добра. Да му лета драйкоби. Я то сакам. Мама, нищо не че. Науга, мани. Ей далеко от мен, ей далеко от искра. Оригинална музика, омгад. Спански е ова, спански, са да не кажа на што. Варанка. Да видите още специално нещо. Thank you.
Da Carolina Gonçalves. Bombas açan. Ne? On va se tromper maintenant.